Здравейте отново. Тази сутрин продължава след 8. Лидерските участия в тази сутрин също са на ход, заедно с лидерът на ГЕРБ и премиер Бойко Борисов, който вече е в студиото ни. Добро утро. Добър ден. Видяхме и нашите зрители видяха, че се поздравихте с Ивет Лалова. Какво си казахте? Се познавам отдавна. Добър приятел, но тя ни е гордост, радост, страхотни постижения прави. Пример за младите хора, за дълголетие, не само спортно и начин на живота, ако щеше. Така че имаме щастието да познаваме и да имаме такава спортистка, такава жена, такъв човек. Повод за гордост май са само спортистите в днешно време, така ли е, господин Борисов? Не знам, на тяхните успехи като че ли само се радваме като народ? Радваме се на много неща. Като карате по Южната дъга, не се ли радват? Или на фонтаните на НДК, на парковете в София? На много неща се радвам. На най-високия в историята на България брутен вътрешен продукт. Не се ли радват, че държавата като такава произвежда най-много? Може би хората се радват на някакви неща, които могат да ги пипнат. Да го видят. Се пипа. Брутният вътрешен продукт са парите и производството и това, което остава като доходи на хората. И медицинските работници, медицинските сестри излизат и казват, ние искаме повече пари, тези, които ни обещахте, пък не станах. Има ли някъде държава в света, където някой нещо не иска повече да получи? Естествено, че ще иска. Да, но те пък искат нещото, което им е обещано, нали така, господин Борисов? И той ме даден. 2009 година. И това ще ви го остава. Само едно листче да покажа. 2009 година, когато почваме да управляваме ние, за здравеопазване са дадени 2 634 367 000. 2019 година са 5 милиарда на година. 256,736,4. И пак не стигат. И пак 4 милиарда ние се доплащаме като хора, които искаме да се лекуваме. Продължаваме с начина, по който нито един от протестиращите или от съсловните организации, които идват при мен, не казват в здравеопазването отделяте малко пари. Айте ли, господин Борисов, ще говорим за тези пари, за медицинските сестри, за всичко ще остане време. Да. Кажете ни обаче вашият първи коментар за ситуацията в Сливен, пък и не само там, в много ромски квартали хората изведоха децата си от училище. Като дойдат избори и има цели щабове, които мислят каква мръсотия да се направи. За съжаление, много пъти им се получава. Така беше Костинброд. Така беше Истанбулската конвенция. Така беха козичките, африканската чума. Ако си направите труда, чисто, е така, медийно, колко пъти думата африканска чума с картинки за умрели прасета са пуснати във вашата телевизия или в друга, нека за да не говорим за конкретна телевизия, с която и да е друга в държава, където има африканска чума, ще видите, че разликата е стотици хиляди пъти. Изведнъж едно тази тема няма. А върнете се и пишете последните две седмици дали имате една картинка за африканската чума. Сега, и затова искам да се обърна към тези хора в Сливен, в Ямбол, че това е пак друг вид костинбродска афера. Тогава си спомняте в деня на размисъл, в нарушение на закона, няколко партии с медиите обслужващите излязоха и заговориха за автобуси с двойни дана, за бюлетини, които щели да се пускат на изборите. Добре, господин Борисов, не може всичко да се сравнява с костинбродската афера. Единственото, моля? Не може всичко да се сравнява с костинбродската афера. Всеки път се връщаме към сега, нея. Да, сега, защото тя беше, какъв е проблема с поне 10% тогава. Между 6 и 10% ни отне. Сега минават и виждате във вашите репортажи хората какво казват. Така се говори. Ама от кой? Ма така се говори. Какво се говори, че ще ни взимат държавата децата? Обръщам се към тези наши сънародници. Какво държавата ще ги прави тези деца, ако е верно? Да се замислят. Къде ще ги настани или какво ще ги прави? Единственото, което, но той сега го има в закона, е, че ако хванат родител, който изнасилва детето си,
Защото още като главен секретар имаше една много хубава кампания тогава, участваше и BTV в нея за домашното насилие. Ако го пребива това дете като куче, а това, или ако щеше кучетата, когато някой ги тормози или домашните животни, ние всички се вдигаме да ги защитиме. Но той сега го има в закона. Когато едно дете е лишено и хвърлено да стои отвънка в мръсотията, в калта, без грижа, без медицинско обслужване, без да ходи на училище, като животно буквално. И вие ги показвате такива деца. Мънички седат мръсно, гладно и стои. Това така ли трябва да стоиме и да го гледаме? Това ли е правилното и хуманното? Как ще влезеш и на нормално семейство ще му вземеш детето? А те хората се притесняват, че детето им ще бъде взето от училище. Като цяло отишли да се приберат децата. Ама как ще го вземат? И като го вземат, къде ще го заведат? При Кикимян в BTV. Ма това е лъжа, какво да успокоя? А кой? Все едно някой да ви каже, че вие сте 2 метра висок, аз сега да ви успокоявам. Не дей, Антоне, бе, ти не си 2 метра висок. Бе, не дей, бе, човек. Кое да успокоя? За кое? Нито има такава стратегия, нито има такова решение, нито има такъв план. Добре, то тогава е държавата, институциите, какво направиха до този момент, да разберат кой е разбунил духовете в тези ромски махали. Ами, затова сезирахме от няколко градове, доколкото знам, сезира и прокуратурата. Вчера се разпоредих и на ДАНС и на МВР, защото вече става сериозно. И ще ги хванат разни пастори в кавички, партийни, които отидат и просто лъжат хората. С кои партии са свързани тези пастори? Ето, това е факт. Заговори се, че ще бъде приета стратегия за закрила на детето. По принцип, децата имат нужда от закрила. Особено в такива проблемни семейства. Вашите колеги, криминални журналисти, пък съберете се и те самите ще ви кажат колко нееднократни, стотици, хиляди примери има за изнасилени в семействата си деца, за пребити, пребивани системно. И ние като общество да не смееме да го защитиме това дете. Защо? Защото някой минава и казва, държавата ще ви вземе детето. Ми идете и вие разследвайте да видите кой ще им вземе децата. Той за в какво? Този момент това може да се случи без да има стратегия за детето. Да, разбира се, закона и сега го позволява. Закона го позволява и сега. Понеже идват избори, слуха, нали, това е целта на конспирацията. Слуха да се завърти и да се получи подобно нещо. Безспорно за децата, няма какво да коментираме. Факта. Кажете ни обаче за тези пастори, които са партийно мотивирани да действат сега по този начин. Те отиват, лъжат ги и викат, партия? Че ви вземат децата. Ми напомните ли, когато за първи път, две и коя година беше, седма, осма или девета, не си спомням като години, но тогава пък се говореше в смесените райони, че като дойде Борисов, ще им смени имената, ще бутне джамиите, ще ги изсели за Турция. Дойдат ли избори, насаждат, има си такива стратегии. 100 души да повярват, 1000 да повярват, все е плюс. Добре, коя партия стои зад тези действия в ромските махали сега? Има служби, ще прокурори да разследват. Аз се обръщам от вашия екран към тези хора, които ги видях, че това е безумно да мислят, че това може да се случи. Да си отиват на училище децата, да си ги учат. Ние 50 000 деца повече вкарахме в класните стаи миналата година, които не са стъпвали в класни стаи. Това е един от големите ни успехи. Повече от 50 000 деца и там МВР, социални министерства, Министерство на образованието. Огромна работа свърших. Представи си един град като Казанлък, не е ходено на училище. И те деца после или крадат, или отиват на социалния стълб. И ние ги обучаваме. В нищо. Нашата стратегия е да ги квалифицираме, да ги научиме да работят, да учат, да могат да работят, да се издържат. Добре, казвате, че има хора, които са провокирали това нещо и службите работят. Еми, факт е, вие го видяхте. Кажете ни сега, връщаме се на темата за медицинските сестри. Подведохте ли медицинските сестри, че ще увеличите заплатите? Никога не съм ги подвеждал. От 2 милиарда и половина, 5 милиарда и половина. С огромно уважение се отнасям към лекарите и медицинските сестри. Но това са други суми. Как 50 милиона април месец станаха 6 милиона, господин Борисов? Те не са станали. Те са 86. Но тъй като има недопустима държавна помощ, се оказа в последствие, защото като дойдоха сестрите,
Вижте, при 5 милиарда и половина, толкова ли казах наличието, да не ме засече след това някой пак да ме пита, да видя. 5 милиарда 256 милиона, да бъда точен, 50 милиона колко процента са? Не, въобще въпроса за 50 милиона. Ние в следващата година ще дадем в бюджета с над 300 повече. А те 50 милиона нямаше да свършат работа, за да могат медицинските сестри да получат по 950 лева стартова заплата, така ли? Медицинските сестри в едни болници получават добри заплати. Дори много добри. Върху тази основна заплата. Аз този ден ги събирах и здравната каса, и Министерство на здравеопазването. Има за прослужено време, за трудов стаж, за специално, за извареден труд. И никак не е заплата до 950 лева. Вижте, задам въпроса. Защо толкова много години не са оправени заплатите така, както искаме? Защо толкова много години на няколко пъти фалираха държавата? И сега, когато всички увеличения на доходи, на заплати са нагоре, точно тогава виждате, че всички искат да протестират, защото виждат, че ние събираме пари. Работиме по-добре и ги има парите. Добре, но тогава обещахте през април месец да дадете 50 дни. Да, и ги давате. През здравната каса. Ма през здравната каса етично ли е държавата да се меси по този начин в здравната каса и да каже, дайте от вашите пари, които сте заделили, 50 милиона за по-високи цени на клиничните пътеки? Етично е, разбира се. Защо не е етично? Дали? Здравната каса си е независим орган. Как държавата се меси? А защо всяка година ние доплащаме на здравната каса? Защото не е сбъркан модела, най-вероятно, господин Борисов. Ако има по-добър модел, да го използват. Но аз не знам някъде да са стигнали тавана на заплатите. Кажете ни сега, тъй като вчера се взе решението 200 милиона да бъдат дарени отново през здравната каса, да се повишат цените на пътеките. Това обаче как автоматично ще повиши заплатите на медицинските сестри или на медицинските служители в болниците? При условие, че те са търговски дружества. Там постъпват едни пари. Кой ще реши да заплатите им да бъдат 950 лева? Вижте, за да не задълбаме в тази тема здравеопазване. Аз следа рамката. Рамката е, че като приоритет ние винаги отпускаме повече пари за този сектор. Това е безспорен факт. Как се разпределят вътре в сектора? Не само Министерство, не само Здравна каса, но и главните лекари или лекарите, които ръководят тези болници, също трябва да си направят своето вътрешно преразпределение. Достатъчно пари. Много. Два пъти виждате повече пари са се отпуснали за здравеопазване. Еми, колко болници трябваше първо да се ремонтират? Помните ли какви бяха линейките? И какви са сега? Помните ли каква апаратура допотопна беше в болниците? И колко няма сега болница без най-съвременна апаратура? Огромни неща се свършиха. Бъдат удовлетворени. Така както полицаите, така както в отбраната военните, така както в много други сектори. Да видим сега дали тези 200 милиона, пак залагаме. Вие казвате ли в това студио, може да кажете, тези 200 милиона ще отидат за по-високи заплати на медицинските сестри, на медицинските служители? Във всички случаи така ще бъдат преразпределени, че да получават повече заплати. Не може да отива, примерно, хикс милиона в една болница, доктора да получава 36 или 50 хиляди лева заплата, медицинската сестра да получава 1000. Значи, трябва Министерството на здравеопазването така да направи лимитирането, че хикс процента точно си отиде за медицински работник. Добре, разбираме, че поемате ангажимент. Поемам, разбира се, кога не съм поемал и кога не съм си ги изпълнявал. Сега във фишовете си не показва, че има 950 лева. Заради това питаме. С 86 милиона през различни инструменти са дадени там. Това ми е докладване на мен, това и министъра на здравеопазването обяснява. Добре, продължаваме с политическите теми в това интервю, защото тези са най-актуалните, през които преминахме сега в началото. Има ли такава държава, господин Борисов? Предполагам, че знаете защо ви питам. Не, не знам за кого ме питаш. Питам ви за новия политически проект на Слави Трифонов. Защо ме питам? Обижда ли ви името? Няма такава държава. То може да има и няма такова предаване. То може всичко да има. Човешката глупост е безкрайна. 1300 годишна държава, основана от нашите царе и хан, с невероятна история и археология.
до ден днеш. Уважаван и днес в Европа, в света. Всеки може да си кръсти партията както иска. Да, няма такава държава всяка вечер в най-гледаното време, години наред, да си промотираш без пари партията, без никой да ти задава въпроси, защото ние идваме на по 3-4 месеца и имаш едно тесте въпроси към нас, за какво сме свършили или не сме свършили. А там години наред си седиш и си говориш само от твое име. Къде има така държава? На кой му е позволено това друг? Имаш ли да друг да му е позволено тази безплатна реклама на партията му години наред? И накрая взимаш и каза, няма така държава. Добре. Господин Трифонов скоро каза, че ще прави този политически проект. Как сега скоро? Години наред, години как наред скоро? Е било просто предаване по БТВ. Как скоро? Нали, почнаха с Куку партии да правят, с Гергьовден. Колко модела минаха? И дали се е държал неутрално политически? Да разбирам, че не одобрявате Слави Трифонов като бъдеш политически проект, така ли? Не, просто му казвам, че сега нещата са честни. Сега не бяха честни. Той седи от върха на своя пиедестал и ни дава оценка. От най-гледната телевизия в най-гледаното време. Е, няма такава държава. Сем да му позволи подобно нещо и да не го санкционира. Чували ли сте така, с него? Веднъж. Втори път. Това вече е честно, защото идва на политическата сцена и така както всеки от нас ще отговаря и за хората си. И не случайно беше в... Той е умен човек. Той е много умен. И вижда откъде идва краха на политиците. Дори най-обичаните, най-харесваните. Изведнъж нали, почват да губят обществено добро. И той задава въпрос, защо? И защото когато почнеш да показваш хората, с които ще изпълняваш тази програма или ще управляваш, ние само знаем само сценаристите, защото всяка вечер ги виждахме на екрана. Когато разбереме кандидатите му за общински съветници, кметове, министри, заместник-министри, областни управители, депутати, изведнъж ореола ще изчезне. Или поне силно ще бъде на дупчен, така както и моя, и на много други. Възможно ли един ден пък да сте коалиционни партньори, господин Борисов? Аз му пожелавам успех и се радвам, че сега вече играта е честна. Преди не беше честна. Добре. Преминаваме към изборите в София. Казахте, че играта ще е подла. Такава ли е до този момент? Аз не се меся в изборите към този момент. Първо, имаме много работа, неща, които да свършим. Второ, мисля, че се оправят и достатъчно добре. Това им носи първо вътрешно удовлетворение и самочувствие. Понеже казахте София, Фандъкова получи от мене на 100% права сама да си избере листите, сама да си направи кампанията, сама да преценява кое е добре или зле, защото тя и сама управляваше, но се опитаха да вменят нашата сянка. Да, тя завърши това, което съм започнал като инфраструктурни проекти, но направи много, много отделни хубави неща. Казвате сега сама, преди някой месеше ли се в реденето на листите? Еми, преди беше по друг начин конструирана партията. И сме се месили на много места в страната. Не винаги правилно. Това свързано ли е с излизането на виждате, сега оставих и изпълнителната комисия сама да си промотира изборите и отделните кандидати за кметове сами в градовете си водят кампания. Аз отида сигурно на закриването някъде. Не направихме този път да похарчиме близо милион за арена Армеец. Никакви пари не сме дали за кампания на практика, включително и за медии. Или ако местните щабове си определили за някъде платено интервю, да си го пуснат, имат карбланш, разпределили сме от субсидиите, но те сега субсидиите са малки. Да разбираме ли, че тази кампания не сте взели наръчна, както казаха тогава политолозите за евроизборите, че сте взели кампанията наръчно управление? В евроизборите видях краха в очите. И трябваше вече да се намеса. Видели сте краха в очите? Да. В очите на кого? С този апартамент. На хората. Апартамент, гейт ни разби.
тежко репутационно ни удари. Тези асансьори, къщи за гости, колко министри, замминистри, депутати отстраних. Само и само хората да са убедени и да повярват, че това е било случайно. И е стил. А случайно ли е било или е стил? Победата на изборите показва, че хората повярваха и одобриха този начин на действие. С 7% победихме БСП. Структурите в този момент на ГЕРБ... Само преди 3 месеца. Само преди 3 месеца. Спокойни ли са структурите на ГЕРБ или има разделение в тях или разцепление? От какво да не са спокойни? Няма кой да е спокоен, ако има от какво да се безпокои. Ако структурите са били държани от господин Цветанов... Предупреди ги още на конференцията. Моля? Ако структурите са били държани от господин Цветанов, сега има ли разделение в част от градовете? Просто с едните мои колеги работехме в правителството, той имаше функция в партията. Господин Цветанов, когато правих изпълнително, когато се кандидатирах за кмет, въобще го нямаше тогава. Дайте, не. Нито трябва да се надценява моята роля, нито на Цветанов, нито на който идея в една партия. И затова сега съм ги оставил сами. Защото това са избори като избори. Но само преди 3 месеца... За вас. Моля? Залагахте часовници. Беше много важна фигура за вас преди всеки един избор. И ние сме били малко артисти. Нали, за пред публиката бива. Ма иначе... Една партия облика и не се гради от един човек или от някой човек. Липсва ли ви Цветанов? След тези две интервюта не. Които да. Защо? И защото изговори глупости, които не му правят чест. Така че толкова спотая тема. Как гледате на новият му проект? Да му е успешен, като на Слави Трифонов. Да върват напред. Но да не ни дава оценки. Защото той по-добре от много други знае за какво става въпрос. Изглеждате ми огорчен, господин Борисов, така ли? Да, не очаквах толкова бързо да излезе и да заговори срещу колегите и партиите си. Цвета Караянчев. Аз не го бях гледал. Защото си щада нервите и не гледам телевизии. Но Цвета Караянчева беше възмутена от това, което е казал за смесените райони. Защото ние насякъде водиме такава битка с ДПС в момента. БСП ги няма. Битката в момента, ако има битка, тя е в смесените райони между ГЕРБ и ДПС. Не в София. В София за какво се види? Тя битката в София е завършила преди да почне. Госпожа Манолова няма парламентар, няма група. Аз, когато станах за първи кмет, понеже бяха предсрочни избори, ако си спомняте, Софиянски дезертира, имаше предсрочни избори и аз станах кмет без общински съветници. Решенията за града се взимат от общинския съвет. Но тогава бях толкова силен, че те просто не посмяха да се съпротивят. С тези групи от общински съветници, които ще има, как ще работи кмета, а кой е госпожа Манолова? Смятате ли, че Мая Манолова може да спечели изборите в София? Аз никога не предопределям резултата. Нито съм врачка, нито съм оракул. Но само си представете, ако е така. Най-голямата парламентарна група, поне от социологията, към днес ще е на ГЕРБ. Как ще си направи бюджета? Как ще си реши проблеми, ако иска да ги решава? А такива глупости и обиди хвърля срещу мене, че си мисли, че тогава пак ще подвил пашка, ще дойде и ще каже, айде било, какво било, бяха избори, дай сега да си работиме пак заедно. Ами може да потърсим мнозинство от другите групи. От кои други групи? Ами, БСП, може би пък от десните. БСП са като куковица сега. Те търсят къде да снесат по едно ячице някъде и застават настрани. Ако бие това ячице, хап, и ние сме куковицата. Ако не бие, не, това няма нищо общо с нея. Това правят те. Може ли да си партия и да нямаш кандидат за Соф? Без загуби достойно. Вземи си и кажи, ето, моя кандидат загуби. Поздрави победителя. Само преди 3 месеца бяха евроизборите.
С Мая Манолова чували ли сте се, след като тя каза, че ще се кандидатира, след като влезе в битката? Чувахме се много често, идваше много често, помагал съм и много. Но когато каза, че държавата я репресирала, как ще те репресира държавата? Ти си, идваш в Министерски съвет по-често, отколкото в твоя кабинет. И да излезеш да говориш хубаво, избори, кажете глупост, кажете обида, ама нещо да бъде поне малко от малко. Разбирам, че трябва да изговорите глупости, ама бъдете малко поне... праведни. Да, не мога да... Ще решиме задръстванията в София. Как? Метрото става 60 и кусор километра. Просто в София живеят богати хора и ходят с коли на работа. Добре, казвате, че Мая Манолова по-често е ходила в Министерски съвет при вас явно, отколкото в кабинета. Е, при мен ми, при кой? Така, вие обаче ходите ли в Народното събрание? Вижте какво казва Корнелия Нинова. Практиката му е на премиера да избягва парламента. Миналата седмица отхвърлиха и предложението ни за блицконтрол за министър-председателя. Лично на моите въпроси той избяга категорично, отговаря. Личният сблъсък с мен не му е приятен и го избягва, казва още Корнелия Нинова. Че не ми е приятно, не ми е приятно и че избягвам, избягвам я. Тук е права. Но че хода в парламента и миналата седмица отговарях парламентарен контрол и на нейния въпрос тя ми прати писмо, че я няма тогава в парламента и да й отговоря друг ден. Имам го черно на бяло. Значи тя ми пише, че не може да ме изслуша него ден, когато отговарях на Антон Кутев за отношенията с Русия. И след това излиза при вас и казва, че той не идва да й отговаря. Логично ли? Не. Втори път. Партия, която половината от мандата си отсъства от парламента, да ходиха на работа месеци наред. Да говори кой ходи в парламента. Абе, погледнете първо себе си и тогава критикувайте другите. Добре, кажете ни, ако, ако госпожа Фандъкова загуби на изборите в София, на чия сметка ще се пише? На вашата, на партията или на нейната лична? На софиянци. Защото София стана един от най-хубавите градове. Направиха се толкова много неща, които, ако тръгна да ги изборявам, просто за съжаление тези, които са били на 10 години, когато аз бях кмет и Витошка още беше с мутрите по нея, когато нямаше един работещ фонтан, когато целият град беше булевардите в дупки, нямаше метро, нямаше осветление, нямаше нищо, съсипан град, нямаше паркове, не се косеше тревата. И как изглежда сега? Така че мисля, че ще е загуба най-вече за тях, защото тя има много опит и ние много години вече управляваме реални структури, градове, държава. Тези, които са се заявили сега, можете ли да погледнете биографията им, какво са работили? С какъв опит приемаме, че няма такава държава, утре излъчва премиера? С какъв опит? Добре. Си направим студио и ще си ръководим от там. Местните избори или изборът за главен прокурор е по-важният за вас? Аз гледам местните избори, защото кметовете са важни за населените места. Какъв е коментарът ви за кандидатурата на Иван Гешев? Няма кмет в България, който да не каже, че аз с кметовете, избрани от други партии, не работя последния месец от мандата, докато е предизборната кампания. През цялото време моя кабинет е винаги бил отворен за тях. Винаги сме отпускали, ако е необходимо, за каквото и да било тяхно искане и средства. Така че пожелавам на всички успех. Добре, това за местните избори. Това за местните избори. Затваряме вратата. Кажете ни, протести, контрапротести за избора на Иван Гешев, какъв е вашият коментар? Всички ние, когато Христо Иванов ми беше правосъден министър, за да е обективен избора, направихме промени в закона, съдиите, съдийската гилдия да си избира ръководството и прокурорската гилдия да си избира ръководството. За да няма пряко вмешателство на политически партии в този избор.
Защото когато БСП управляваше преди години, ако си спомняте, двамата съветници на президента Първанов, един я стана главен прокурор, другия стана най-демократично шеф на Върховния касационен съд. После пък имаше и други записи, които изтекоха, в които се обясняваше кой кого си бил избрал, нали така? Не. Не. Вие избрахте ли си господин Сотиров? Сотиров не. Сотир Цацаров, прощавайте. Вие избрахте ли си Сотир Цацаров за главен прокурор? Ние тогава повече ни се искаше Бойко Найденов да стане. Тъй като с Бойко Найденов, като заместник главен прокурор, бяхме работили много по-дълго. С господин Цацаров го познавах като съдия в Пловдив, един от най-добрите съди. Да не кажа най-добрия. Така че избора беше добър и аз мисля, че той направи успешен мандат. Сега прокурорите си избрали този кандидат за главен прокурор. Мя представете си, ако ние като правителство бяхме изпратили партиен кандидат да се конкурира с него. И сега имахме, примерно, Емил Радев като наш евродепутат, кандидат за главен прокурор, и вие ме питате сега, ваш е ли главен прокурор, искате да стане главен прокурор? Ми ако стане, Как ще работите с Иван Гешев, например, сега, ако той стане главен прокурор? Аз и сега работя като заместник главен прокурор с една единствена тема. Особено борбата с контрабандата, и мисля, че виждате и колко убийства изкараха. Ако се остави прокуратурата да няма, да бъде превръщана в арбитраж, защото сега политиците какво правим? Всеки тича и фърля един сигнал в прокуратурата и почва да вика, сезирана е прокуратурата, чакаме прокуратурата да реши. Всички партии това правят. Чакаме тя да ни е арбитър. Хубаво да има, когато арбитъра стане толкова важен, че да може и да решава мачовете. Е, да разбираме тогава, че добре работите с господин Гешев. Не, просто политическите партии трябва да остават прокурорите да си изберат който си преценят. Казахте преди малко, че апартамент Гейт ви е разбил, тераса Гейт, обаче вашият коментар по тази тема. Как така стана, че Пламен Георгиев отива за наш консул в Валенсия? Той работи добре. Умен човек е, но в миналия четвъртък или петък казах на външния министър да го предупреди, че ако не си оттегли жалбата и не изпълни решението да незаконната му част на терасата да бъде съборна, ще го отзова. Така как съм го пратил. Че вие сте поставили ултиматум? Или събараш терасата и постройките? Естествено. Нашите взаимоотношения са на работодател и съответно през външно министерство консул. Да, много работа е свършил за държавата, много врагове си е създал, докато е конфискувал имущество в полза на държавата, но не мога да търпа да ми се задава и този въпрос за някаква тераса. Да, той така го купил апартамента. Купил, не купил, влезе във хората в очите, махай жалбата, бутай незаконното и си гледай работата. Не мога, така тема ми стои на вниманието месеци наред. А защо пък точно консул във Валенсия? Е, къде де? Да го пратиме в тези, на които ме взял милиардите, да се разправят с него на улицата. Еми той можеше да се остане да се работи в България. Има ли заплахи към него, след като казвате, че взел милиардите и някой го заплаши? Има, разбира се, затова и ходеше с охрана. Така че във всички бели държави, такива хора на такива позиции, след това се остават няколко години на друга работа. Значи заслужена работа във Валенсия отива. Той справя ли се с езиците, между другото? Той бил на среща с при мен и мисля, че английски му е перфектен. А с испанския как се справя? Аз не знам испански, за да му дам оценка. Да. Имаше спорове около сертификата, който беше публикуван. Помоля моя приятел Христо Стоичков да го изпита на испански, да видим как е. Ще спрем ли Македония, ако тя не изпълни нашите искания по повод историята? Нека бъдем коректни към името на съседите. Ще спрем ли Северна Македония по пъти към Европейския съюз? Това хубаво ли? Да ги спрем. А хубаво ли е да се преписват историята? Ще се почувстваме по-силни, по-големи. Не, хубаво ли е да преписват историята ни и пренаписват историята ни?
Тази тема вече изговорих много пъти. Те трябва да си направят заедно двете исторически комисии, да тръгнат от чисто от изворите и да ни помогнат да не ги спираме по пътя към Европейски съюз. Ако ме питате, кое е добре за България? Съседът ти е да е в Европейския съюз и в НАТО е много по-добре. Защото преди малко показахте президента Тръмп как се отнесе към Турция. Аз мога да чета между редовете. Само преди два дни държавният секретар господин Помпео беше в Гърция. Турция се въоръжава с руско оръжие, за да не може натовските системи да работят там. От другата страна е Крим, виждате в Косово и Сърбия. Усложнена геополитическа обстановка, за която ние трябва няма, да... Няма по-сложно от тази в този регион в момента в света. Казахте нещо важно. Ако ние спрем Македония, това ще бъде записано в учебниците, че ние сме спрели. Да. А няма ли някой ден да пише, че ние не сме се защитили историята? Пак в тези учебници по история. Искаш ли да те изпитам? За какво? Освен Гоце Делчев. Тук обикновено сме, освен... за да изпитвам аз, а не вие. Да. Да ми изпитайте ме вие, да изпитаме хората. Ние, точно като за децата в Сливен, как ще, държавата ще ги вземе. Някой като каже историята ще ни вземе. Коя история ще ни вземе? Коя история? Коя? Тодор Александров няма да е булевард в София. Не? Ами то накрая само до това да ще питам Тодор Александров какъв добре. Е бил, знаете? Добре. Не добре. Просто вкарваме и дигаме такъв шум и истерия за неща, които в ежедневието изобщо нямат никакво значение. Добре, тема и за това, милите ми колеги от Македония да седнат, да се съгласат с това, което нашата историческа комисия от историци иска, за да ми отвържат ръцете, да им помагам. Добре. Да им помагаме като държава. Минава на разговор, господин Борисов, за Македония. Наистина много дълга тема. Друг път и ще ги изпитвам по тази тема. Искаме едно заглавие да ви покажа от вестник. Казахте само преди два дни, че ще управлявате, докато магистрала Хемус е готова. Вижте тази дата от работническо дело 74-та. Това е на Корнелия Нинова, като дойде ще го покажете. Що на мен ми го показва? Не. Тя не само за първа копка на Хемус. Въпросът е... Извадете вестниците за Тракия, за Марица. Добре, Тодор Живков прави първата копка на Хемус. Вие ли ще отрежете лентата? Да. Кога ще бъде това? Надявам се до 3-4 години, 5, защото особено около Търново ще е по-бавно, защото сега се проектира, да стане. Добре, много благодаря за това интервю. Премиерът Бойко Борисов е лидер на ГЕРБ, част от политическите и лидерски дебати в предаването. Ние продължаваме след минути.